Кажете няколко думи за срещата. Не, какво да кажа на човек? Ние си Разбрахме, че има среща с бизнеса, има само двама бизнесмена, доколкото виждам. Толкова. Това не е ли? Вършим си работа. Защо не е поканен кмета, господин Михайлов? Защо не е поканен кмета на срещата? Все пак това е градоначалник, вие сте... Той представлява местната власт. Аз съм канал много пъти кмета. Също На днешната среща с... Не сме се карали, нямам никакви лични отношения, така че не е проблем. Добре. Кажи са ти няколко думички. Какво става? Що става? Много малко бизнесмени на срещата. Всеки си има ангажименти. Така е. Всеки си гледа бизнеса. Чакай да видим господин Георгиев. Господин Георгиев, много малко хора бизнесмени на срещата с областния управител. А кой казал, че има среща? Еми той така каза, областния управител. Кой казал? Ами областният сега ни каза, че има срещата била между бизнеса и... да са малко, то не е въпрос, ние не държиме на количеството. А на качеството. Държиме на качеството. Значи качеството в Кресна сте вие и Милчо Караджов. Лек ден.